започне. Господин Узунов, за съжаление ще започне нашето интервю от доста неприятна тема и в момента състоянието на Локомотив какво е, да ни разясните какво е състоянието на Локомотив, има ли бъдеще отбора и тук нататък на къде. Значи, благодаря и първо за това интервю. В момента отбора на Локомотив се намира в състояние, в което трябва да се решава дали да продължаваме да имаме мъжки отбор или да се откажем от участието ни в Висшата лига поради ред причини. Значи, аз съм от 2 месеца треньор, президент и треньор на отбора. По собствено желание нито получавам средства, нито някой от момчетата получава някакви средства. Просто всичко тук се превърна от един професионален отбор в един аматьорски. Без договори, без да даваш нещо, не можеш да изискаш от който и да е. Разбирам ги, значи неприятната ситуация е тук при мен в момента, че момчетата, когато имат възможност и желание, идват. Но тук се получава така, че 12 момчета, които 14 даже имаме картотекирани в отбора, просто се получават тренировки с по 3-4 човека, което това не са тренировки. Това не може да се проведе никаква нормална тренировка. След това това се вижда и на мачовете излиза. И просто не мога да си сложа името по този начин, защото се чуват приказки отстрани. Значи Узунов не може да ги тренира, Узунов не знае как да работи с тези момчета. Да, хората могат да говорят каквото си искат, но те не са видяли тренировъчния процес. Не го знаят това. И наистина имам качествени състезатели, които ако поддържат една форма на тренировъчен процес да е нормален, както всеки един отбор, мисля, че щехме да имаме други резултати. Но тук опираме до неща, които са независещи от мене. Просто не знам от тук насетне как ще продължим. Моментът е такъв, че трябва да решаваме да имаме ли мъжки отбор или да изобщо да се откажем от участието ни. Да останем само с деца и юноши. Най-големия удар е в момента финансовия. Така е, финансов колапс сме. И то не е от тази година, доста време. Помагах с лични средства. Изпълнителният директор, той с лични средства участвал вътре. Но нещата опират до това, че и нашите средства свършиха, пък плюс това отбора нито се казва Локо Пети Узунов, нито Локо Мариан Бозуков. Локомотив Пловдив е. Значи, окей, общинарите правят каквото могат, но явно не е достатъчно за отбора. Просто няма как да се получи. Всички документи са тук, черно на бяло има, знаят колко са съдийските, знаят колко са пътуванията. Просто ако не се оправи това нещо, няма как да стане. И едно голямо благодаря искам да кажа на президента и на спонсора на Марица за това, че все още не търпи да провеждаме някакви тренировки в залата, която е взета на концесия от тях. Що се стигна до тук? Според вас, отбор, който е дал много на българския волейбол, да бъде под въпрос дали въобще ще съществува? Ами, стигна се до тук, защото по принцип отбора на Локомотив Пловдив, стратегията му за издръжка беше следната. Подпомагане от общината, преди години говорим, подпомагане от Министерството на спорта и отпускане под найем или продаване на състезатели. Окей, предишните ръководители явно са продали състезателите, които са един вид доходоносеща страна. И в момента отбора, който го заварихме ние, трябваше да почне да се гради наново. А един отбор да се изгради, значи едно момче горе-долу да стане волейболист от национално ниво, да кажем, минимум му трябва 4-5 години. Значи това са влагане на средства. Няма какво да говориме. И оттам вече да мислиме как да станат неговия трансфер или отпускане под найем и така нататък.
Защо? Ако се завърти колелото, примерно, гледаш пиленца, стават кокошки, продаваш кокошките, те са носачки, нормално е от яйцата, които са продадени, да връщаш да даваш жито на малките пиленца. Нали, това е схемата. Така можеше да се работи, но при нас са само пиленца в момента. Окей, има някое друго момче, но става въпрос за мъжки отбор, говоря, което е с възможности, смисъл като състезател, но без тренировки нищо не става. Това е проблема на локото и наистина, пак казвам, дневен ред е решаване на съдбата на 90 и кусор годишна история, дали ще приключи наистина, нямали сме такова нещо до сега, но явно историята трябва да бъде пренаписана, за съжаление. И то в негативен вариант. Нямаме избор просто. Просто нямаме избор. Да, сега получих днеска имейли от Федерацията, от Министерството на спорта, по някакви проекти. Господин Кралев нещо са свели до клубовете, че могат да поемат някакво финансиране на клубовете за определени условия. Мисля, че ние ги имаме тези условия. Това е една добра надежда за нас. Ще попълним всичките документи, които се изискват. Но това едва ли ще спаси мъжки отбор в момента. Защото на нас не трябват радикални мерки и това в момента. В момента тренирате два петима състезателя. Това ли са обичайните тренировки на отбора в последните месеци? Ами, това са обичайните тренировки наистина. Пак ви казвам, тук всичко стана по желание и по възможности, защото всеки състезател все пак, за да дойде да тренира, той трябва да си плати транспорта. Няма какво да го коментираме това нещо. След това знаете какво е, когато не се дава, не може да се изисква. Ако се поставите на моето място, ще видите колко е трудно. Аз съм се служил името, нали, че ще работя с тези момчета, ще правя всичко, което може за тях, да дам моите знания и да се види това нещо. Но при тази ситуация няма как да се получи. За съжаление, пак казвам. Болно ми е, но все пак такъв е живота. Искам да ви стане ясно на всички, да знаете за какво става на въпрос. Да, окей, не обвинявам никой, просто не може да се издържат от малки, от 10-12 годишни. Имаме до мъже 80-100 човека, много е трудно, няма как. Всеки отбор има матч в седмицата поведнъж, дали е гост, дали е домакин. Това са средства. И ние ги нямаме, плюс това аз не мога да отделя такива средства, за съжаление. Ако имах, би ги отделил. Както казах, това не е проблема на нас. Също така, ето, транспорт нямаме. В смисъл, пътуваме с коли. Но едната от които е моята. Но в момента, вчера ми се развали колата, наистина е така. Няма как да кача 4 човека и да съм отговорен за тях, когато имаме пътуване на 400 км. Не мога да ги оставя на пътя. И предприех мерки за по някакъв начин да отложим мача. Ще видим дали това се случи или в най-лошия случай ще загубим служебно, защото просто няма как да се явиме. Но това са общо взето проблемите на отбор като Локомотив Пловдив. Най-стария пак в Пловдив. За съжаление, борим се, правим каквото можем, но явно една птичка пролет не прави. Нямаме спонсор също така, поради ред причини. Но не знам, сигурно ще останем с юноши, старша, младша, отдолу децата. Да видим до кога ще издържиме там. И то с една единствена цел, защото на тях им се полагат точки и някакви средства. Мъжки отбор не печели точки, няма отпускане на средства за тях,
Но пък от друга страна е стимул за младите. Значи всяко едно дете, като дойде, да кажем, в отбора на Локомотив, идва и гледа някой от мъжете и казва, аз искам примерно да стана като този батко. Окей, нямаме възможност да го направим това. Явно ще трябва да си хареса някой друг от някой друг отбор. Това е загуба и на млади кадри за нас, но в момента е такъв. Колелото се върти, мислим, че в момента сме в тинята на дъното. Надяваме се все пак да изплуваме по някакъв начин. Не знам по какъв, но мисля, че ще успеем поне децата да задържим. И примерно втора част към вашата кариера. Еми, моята кариера, тя е много дълга, 30 години се занимавам с волейбол. Израснал съм от Локомотив, след това преминах през Левски, пак се върнах в Локомотив, изкарах там службата, завършил медицинско училище в Пазарджик, тогава на времето спортно училище нашето, нали? Васил Левски. След това дойдох в Локомотив. Локомотив започнаха да ме трансферират в чужбина. Дал съм немалко средства за Локомотив. В смисъл така го казвам с гордост, защото знам тези средства, примерно, са отишли за след мене децата и тези момчета, които израснаха след мен. Имаха основа на какво да стъпат. Така че съм горд от тази работа. Те може да не го знаят това нещо, но аз не се бива гърдите и не го казвам. Просто момента е такъв, нали, задаваш ме въпроса за кариерата. Играл съм в половината свят. Даже съм един от тримата българи играли в Бразилия целия сезон. Все още няма такъв човек в нататъка. Световен шампион съм за юноши 91-а Кайро. В Италия съм играл 2 години, в Турция съм играл, в Тунис съм играл, Албания даже, Гърция съм играл 4 години, в Кипър играх 6 години, къде пропускам. Обиколил съм половината свят, да, наистина. В националния отбор съм 10 години, мъжкият национален отбор, от които 2 години съм капитан. Това е в общи линии като кариера, наистина волейболът ми даде много. Да, накрая една нелепа контузия, просто от желанието ми да помогна на отбора, пренебрегнах болката, бях предозирал медикаментите, които болко успокояват и заради това се получи тази контузия. Да ви кажа честно, наистина не съжалявам, просто това желание, което гореше в мене, нямаше как, значи, сърце и юнашко не трябва да гледам аз четата как пада и аз да не се включа в битката. Това е. В общо взето, като кариера, дълго е да разправям за Италия, за така нататък, Гърция и Бразилия. Наистина, благодарен съм на татко волейбол, че наистина направи човек от мене и ми помогна много в живота. Кои треньори дължите в волейбола, началото ви в волейбол и как си запалихте по волейбол? Това е също интересно. Значи, за да стана волейболист, имах честта да ме открие Любомир Шиндов. Спортното училище ме приеха, той започна да работи с мен и с останалите. Но тогава бяха законите по-сериозни. Ред и дисциплина имаше много голяма. Наистина, както съм показвал и преди, значи 30% качество и 70% работа. Няма как да стане без труд. Просто никой не може да му убеди, че ще лежи с сандвичите в леглото, ще гледа по телевизията как се стават нещата и в един момент стане председател. Няма как да стане. Така че преминахме през този тежък етап, наистина, много тежък, с много тренировки, много пот, много усилия, нищо не е даром било. До момента, в който трябваше да отбия военната си служба, тогава Левски
изявиха желание да ме вземат. Вкараха ме в Мелезионско училище в Пазарджик и имаха юрисдикцията над мене. Играх и за тях. След това по собствено желание свалих чина и дойдох пак към Локомотив. И вече от тук кариерата ми започна, нали, с трансферите по чужбина и така нататък. Много е дълга историята, това мисля, че съвсем за друго интервю ще е най-добре, защото е много дълга история. Да ви питам и дали най-великият ви момент в кариерата е Кайро 91-а, когато ставате световен шампион за младежи, който до момента нито един отборен спорт не е ставал световен шампион. Ами, да, да, да. Наистина, това е уникално нещо, което направихме. Заслужавахме го като отбор. Наистина всички участници, повечето от всички участници, вече са треньори в различни държави, за което ме малко яд, лично мене. Защото предават опита си на държави, срещу които ще играем. Това не е в наш плюс. Но, за съжаление, такъв е момента. Окей, момчетата са устроени навънка, добре се чувстват, добре са приети. Така че няма проблеми, поддържаме връзка, чуваме се. Събирахме се преди 2 години да се видиме, беше много весело. Уникално е, пожелавам го на всеки един да го изпита това на гърба си. Окей, да, наистина много индивидуални спортисти има с отличия, световни, европейски, олимпийски шампиони, но колективните спортове наистина. Относно състоянието на българския волейбол, въпреки всички трудности, тъй като не всички отбори имат условия, волейбол продължава да бъде спорт номер, колективен спорт номер 1 в България, а и въобще това. И дали ще продължим по същия начин с клубни и национални отбори, тъй като определено не е лесно, особено когато нямаме такава основа като другите държави. Сега, тук тази тема е много дълга пак, но аз не искам да бъда черноглед, но ако по някакъв начин наистина не започне някаква политика, някакъв вид помощ към клубовете, от където излизат всичките състезатели, за национален отбор говориме, и след време няма да имаме състезатели такива, които да напълнат залата Арена Армеец, примерно, от тази гледна точка, защото всеки обича да отиде да побежди, да победи, да бъде победител. Когато един отбор започне да губи първи, втори, трети път, в един момент залата и безплатно да я пуснете, няма да има хора. Просто няма да бъде. След това, сега окей, правителството, държавата, общините правят големи зали. Големи зали окей, хубаво, но ние няма, като клуб няма как да се доберем да играем в тази зала да тренираме. Няма как. На нас ни трябват много по-малки зали. Това е разковничето. Много по-малки зали, които да са компактни, лесно, бързо да се отопляват, по-малко разходи да има икономически. И когато станеме готови, вече смисъл, казвам, да можем да играем срещу отбори от чужбина, тогава вече, примерно, да направим някоя тренировка в голямата зала, като видим, че има публика, да отворим и да съберем. Това да. Но не може с наем на залата, примерно час по 100 лева, ние да си позволим тренировки, каквото да е било. Да, ако има някой евола да си я ползва, ние се радваме като комплекс в момента. Гледаме като комплекс и едва ли ще мога да стъпим ние да играем там. Ако стъпи някой, това ще е национален отбор, примерно. Дано, дано, няма проблеми. Но там е разковничето според мен. Трябва да се направят много по-малки зали. И като за финал, какво ще си пожелаете на вас, на клуба и на български волейбол? Пожелавам много сили, за да може да издържиме в този труден момент.
На българския национален отбор пожелавам успехи, които аз съм ги постигнал минимум. Защо не и повече? Значи аз ги познавам всичките момчета, даже много от тях съм ги учил да играят в волейбол. Даже без да крия, аз съм учил на волейбол и Пламен Константинов. Пожелавам много успехи на него и на всички момчета. Наистина те радват толкова много България в момента, че го заслужават. За да напълниш такава зала. Браво! Аз също съм бил на мачовете в залата, по телевизията ги гледам редовно. Много успех им пожелавам. И пожелавам на всички клубове да се умеят да изкарат по един-двама състезатели, които да застъпат това килимчето, което са послали тяхните батковци. Това е за сега. Весели празници и щастлива нова година! Благодаря.